700 коня Focus. Това не е някаква магия, а е Ford Focus 2.5 Turbo. Като колата последно е била 300 коня и около 500 Нм. В момента колата е разговена, крайната цел е 700 коня и конверсия към 4x4. Към момента по-голям кулер, интейк, джанти, които сега ще ви покажа 18 на 8G, 8 кг джантата, предни въздуховоди на капака от Focus MK2 и къстъм даунпайп и генерация на 76, която просто трябва да чуете как се чува. Но преди това да ви покажа как изглежда самата кола. Брутален цвят, изглежда просто много добре. Поздравление на собственика за колата, просто е уникална, който между другото е главният собственик на Ford Performance Coupe. Наистина външно е 10 от 10, хваща окото, бих се го карал за всеки дневна кола. На 700 коня не, но като цяло да. И сега ви пускам клип как се чува тая кола. Но набързо да спомена, в Автоспомен пуснахме нова колекция, която е просто брутална и е за всеки автофен. Имаме кейсчета, тениски, худите, абсолютно всеки работи. Възползвайте се, докато все още са належни. Я пак му дай!